Здравей, кора съм Вало. Ще играя сумо срещу Гого. Чакай, има 3 секунди, скрий се за това. За това твоето. Долу. Къде си е? Да, аз нямам пред... Да, тук как се играе това сумо, Ми биеш с пръчки. Победих. Чакай да си видя чанта. Да, ти му отрепа за 2 минути. Ми шанс. Скачам пак в сумо, идвай. Айде де. Айде! Аз ще скрия за табел. Чакай. 3, 2, Едно. така. Гого му отрепа Ще първо. сме трима, ще сме трима. Аре го отрепам, той аз и тия си нула. останем. Мрете! Отрепи него, а не мен. Не Не, трепете мен, бе! Умре ти, бе. Ще ми биеш, ще ми А биеш. тук животните гледат ли се? Няма ли някакъв специален ефект, аз те препоръчвам. Гого, Да. втори път вече съм шампион. Това е Виж, готино. Виж, че като те удара с пръчката и ти летиш назад 5 купчета. Много ясно, че има някакво. Ма не при знам. мен не е така, аз удрям 10 пъти. Мини гейм 1, 0 и така. Хора, аз съм нокаут от Гогата, ще обаче елиминирам Гогата. Имам шанс да елиминирам Гогата. Гогата е хакер, Гогата е хакер, Гогата е Не, на хакер. мен ми забивахте, на мен ми забивате. Забихте ви. И на мен. Между... Продължаваме геймплей. Не мога да ударя никой хора, гледай до хак. Ще мреш, бе, ще мреш, бе. Ще мрете, брете! Да, и ти умира. То го убих. И те пас. Не си му убил. Това му... Биеш ти е! Бягте на... И убива последния. Той последния му уби. Айде, аз влизам. Жено. Колко Някакъв човека? си. Ето Пет тук. човека. Дългото име. Ферагизо му уби. Аре ги убием двамата, аз ти, бе. Аз бях кой ми падне. Останахме последни с Ферогизо и той му уби. Аз бях трети. Аз бях втори. Ферагизо му уби. Аз убих теб. Аз ще убия този смешник. Аз си бягам просто. Мен ме убиха. Добре! Свършихте ли, бе? Не. Пак останах втори. Little Mix победи. Аз влизам на шум. Аз винаги оставам нещо втори и му побеждават. Стига де. Момчета, аз ще бъда страхливата жена. Аз знаеш какво ми е стратегията? Бягам от всички и после като стана с един долу и почвам да се бия. Но и аз съм така ще правя. Ай, те искат мен да килнат. Защото... Само на мен ми звънат по скайпа, ма обърква. 100%. Това, кой ти звънеше? Чавдар. Да, Чавдар. Той само звъни. И на мен ми звънеше по време на игра и затова умрях и станах пак трети. Да, съм на малко, какво искаш? Аз съм на Не, той няма ме убиеш, пич. Убима. Вижте, това съм много забавно. Победил съм, виж, Ренегара 9 победи в сумо. Опа. Аз съм го убил, а не той мен. Да. Ренегара 9 уби всички сум. Аз съм трети или втори. Много добър на сумо. Аз съм първи. Не, ти не беше втори. Да, само последен. Аз бях с някакъв Ето, сега го подгонвам, чувска съм глад. Ето град. То как ми паднал, бе? А2 В1. Аз бегам. Те му однаха вода смешниците. Не, мама, убиете, ей. Убиха ли те, бе? Плате, Гошо ли ще биете, бе? Единия го убих. Аз сме тим. И пак победих. Да. Да. Гога, аз сме тим. Поредна победа за Ренегара 9. Да сме тим. Велик на сумото. Махай се, аз бях кой ми падна. Аз слезнах от сумото, тук може да пусна. Не, нула. Влезна. Леле, не успях. Пръчката има отблъскване 2. Ой! Кой има фраскане? Ти ли ще ме биеш, бе? Аз ще ги размажете с. Единия беше убит и сега и той ще го убия. Той е при мен. Аз поздравявам. Пак победих. Да. Три Нещо много победи, хетрик. Пак 4. Сега ще ви... сега ще бия, бе. Ето ме убие. Единственият човек, който ме уби беше ето тук. Фарагузо. Ето тук. Пътняра. Сте се трепата, бе. Би Фарагузо, така, би Фарагузо. Браво, пич. Мегалчето се спасих. Убиха ме, най-после. Леле, аз стана първи. Аре, умрих, бе.
Аз тук влизам 2 на 1. Аре, пич, айде да станем тим да го трепим това, виж, че ни бие двамата. Айде, айде, първи. О, виж кой е първи. Били бе, брал. За първи път да биеш на сумо, брал. Честито. Коя е номер 1 на сумо, Ела аз колко пъти бих, бе. Тък му се разцъках, тък му разбрах малко тази игра. Оставих поне двамата с трепът. Е, така се върви, виж. Трима ли сме, бе, бах ти тъпото. Не, малко се. Те не почнаха да изгледат. Малко сме. Аз качам на реда 9. Кой е това да го знам? Това съм аз, ей! Стига ми Ти скачи. мен ли ще биеш, бе? Накрая умря и мен. Аз станах втори. Втори съм. Ти си последен. Пукай се. Влизи. Гогата е последен. И сега ще видиш ти, пренегаря, де че биеш. Аз не те срам. Добре, ще го бия колко искам. Сега ще стела съм с теб. Ала, аз се качвам като маймунка. Пичка, къде се пич, бе? То пич, аз почнах да се бия. Умря ли, бе? Ай, аз убих теб. Така в лавата. Онзи ли стана първи, бе? Аз съм последен. Аз тук му потнах теб. Май сега, де, ти ще умреш, обещавам ти го. Какво, ще пускам ли? То клип да нови е забавен. И да, забравя, че си им клип. Ай, паде! Трепат ме като за столно. Но И той сега е точно. нечестен, той има хак, той е с хак, той е Аз определен ли е? хак. Точно това. Той е с хак от класа. Просто... Той е с хак от класа. Ти с това не мога да се убием от туде. Нещо ни логби не мога да се ударим. Трепете с по-бързо, ако обичате. Еми ако да обичаме, убима. Две игри. Да, убима. О, само аз ти ли, бе? Не. Пичува да искаш. Направих победа все пак. Една, това е достойно. Аз 4. Играем до 10 Седем победи. игри. Кой първо ще прави 10 победи? Да, сега. Аз още 2-3 игри ще играме нещо друго. О, за точно като го подбарам, то смешник, давай. Да, вие двамата на мен, не е честно. И пък станахме ние двамата Соня. И... Аз губих. О, ес. 5 победи, още 5 ти трябва да. Ай нещо друго. Остани още малко, е. Ай на сплек. Човек, аз съм вече тук, чакай. Какво ще пускаме да играем? Сплек. Солетка? Сплеко е. Кой свят, какво що? Къде знам, не помня. Ще ще кажа. Къде си бе? Плег. Тъмно зеленото. Ама какво? С Г или с Ф? Завърши. С Г. Две гъта, окей. Къде си, бе? Гола, къде си, бе? Че да изгледам. Ай, не. Ево в арена едно. В арена едно. Още 4 човека поне. И Три какво в ще сме. правим? Ще видиш. Яко. Да, вие днес ще ме пречукате първите 5 пъти. Че да пиша. Топ изгледам. Че. Какво пише? Леле, двама човека от 12 съм тук. Трябва да са поне 6. Да, ние ще ги съберем до утре. Аз ще правя багажа. Паузирай клипа. И аз писах да гледат. Аз как да паузирам? И не знаеш ли? Не. Че да видим другите арени дали има някой. Арена 2. Как да излезна, бе? Еми имаш табелка. О, къде? Начни тук, за да излезеш. Къде е тук? В арена 2 аз сме само аз ти. Чакай, май признах. Арена 2. Окей. Аз съм при теб.
Да знам. Айде да си отидем на Сум. Ето го победителя, Сум, дам трофея. Втория победител, ще ви го представя. Държи златния си часовник. Той е величествения. Валентинов Карагьозов. Е второ място. Пичвайте се. Аз убих Реал 9-10 пъти, а той 0. Баш 10. Аха е. Ой, Ме, то виж, че никой няма. Не. survival game. А? Не ми даде да смъкна. Глобата може да съберем някаква игра. На какво си е survival game ли си? Да. Питай се, О, Friends yes. в Arena. Арена 1, влезнах. И аз. Е, как ще ги такова? Тук има... Това Да, трябва да го прескочиш, тук аз съм го играл това. Трима ли сме, бе? Да, само. Ми само ние ще стигнем до финала и точка. Аз съм се класирал за финал вече. Нали сме тим? Да, бе, да. Гледай колко често е свободно. Той ще го трепа. Само като ми е да старт да го трепа. Е, топа се мана. Ай в друга арена. Че, Виж, що се махна? Как да се махнем от тук? ми пише СГ ли? Стоп. Съга. Да. Арена 3 е заета. Е, написах съга и не ме маха. Арена 2. Е, чакаме. Има ли много време? Да, бе, само 4 човека сме. О, идвам задължително. Пиши по-бързо е. Не! Грешен логинг. Влизай, бе, влизай. Идвам на скоростни обороти, я знаеш. Арена 2 ли? Арена 3? И аз влезнах и аз. А защо не сме трима, някой... Това се е махнал. Някой се е махнал. 4 сме, добре. Ти кой час атакуваш? 20 секунди. Айде да Само по-бързо. 4 човека на Survival Games. Това ще е малко тъпо, ама 10 секунди. Ще скефа сега всички да влезнат. 5, 4, 3, 2, 1, Габи, колко може? 0. Тим. И то бързо. Бърз тим. О, какво намерих да сме голем тим. Голям тим, бате. О, колко пържолки намерих. О, то бега. Ай, я не бегай, бе. Бога взимайте ми, той избега вече, няма какво. Наши Аз съм- всички етни. Аз съм Ние отдолу. четирима или трима сме? Не знам. Граби ли повечето айтеми? Аз в момента граба отдолу, О, имаш ли айрон бутушки, искаш ли? Ела, Дървен. искаш айтеми, разполагаш диаманти, лукове. Че бе. Да ги... мисля, че всичко отдолу го грабих. Всичко си граби, аз проверя. Да. А къде? Нещо се бъгнах. Гога, искаш ли айрон бутушки? Да. Ела, навън. Ай, дай нещо, бе. Имаш ли диаманти? Не, нямам. Стига набие. Ето ти бутушки. На ти не. Чакай. Пи. Искаш ли? Не. На ти нещо. Имаш ли храна? Значи. Имам средно. 10 пържон. 14. Пида ти. Аз нямам толкова много така. Чай да обрали всичките горни честове. Да. Добре, аз добре. Ето се по средата, това е кръв небо. Айде да тръгвам. Да, виждам. Ево на... там имам един чест горе. Аз ще да го взема, ти стой тук. Аз ще да го взема. Да дадеш айтеми оттам. Та по там как ще се кача? Ако ми кажеш. Отли съм отдолу.
О, чакай ме. Чакай, имам 5 кожа да си направя. А, не, каска си направя. Дойде ли долу? Да, аз съм за теб. Честно. А не тебе. Какво пише? Феликс Корнер, не знам няма ли какво е. О, тук има емералди. Ако имахме кирка. Нямаше да ми ги даде, така че. Честно, Тук Мерли. няма ли често? Тук няма ли никакви често? Би трябвало да има. Тук да няма. Аз поемам в друга посока. Да те следваме ли в друга посока? Намерих. Долу ли да скачам? Спомни се! На спам отивай. Да скачваме нагоре. Ще правя диамантени мечове. Колко имаш? Имаш ли Две да... клечки и 5 диаманта. Как чеса? Тук има стълбичка. О, тъм бе. Към някаква къщичка, чакай, приготви си меч, ако имаш. Нямам такъв. Тук някакъв чест няма ли? Ако има често. Нямам тук чест. Жалко, онзи е взел такива стъклинки за полшанки 100%. Къде си, бе? Аз събота те намеря. Аз те видях тъкво и ти, на къде отиде, ето ма. Айде на къв спавна, да излизаме. Отиде. Мине едно. Мина едно. Мина две. Къде е? Ето е мина едно. Ето тук е това изхода навън, бе, то се лечи. Що в мина едно? Защото е късметлийско число. Мина в мина две. Мина ли дохна, тук макар. Аз искам да си скачил. Какво ти казах? По-късметлийска ни. Стойчка, какво ти казах? Ай, късметлийска. Ние сме далеч от плана. Далеч, да. Чай да се направим. Компас имаш ли? Не. Аз знам на къде е. Чай, че ям сурова риба. Идваш ли? Давай. Какво? Оригнах ли са? Чест! Кой го взимай? Аз видях и аз къде е. Взимай ги тия работи. Ограбен. Видях неймтаг. Някакъв отворен чест. Ето го, май го намерих. Това. Не е то. Не е то. Не то е, ето го спална. Какво ти казах? Изчакай ме. Идвай. Тук се ползва. Нали знаеш как? Чек, че удари ми звъни, отключи. Айде, бе. Не снимаме лайк. През това време ще ги преграбя малко да видим. Не, всичко е ограбено. Те отдолу аз ги ограбих. Направи ли? Отдолу най-много ги ограбих, брат. 3 често ограбих отдолу аз. Аз ти говоря за тези подводните. На подводите ти всичко ограбих. Да, знам. И бяха да ги работи. Чай си подредам малко. Гога, едно PvP. Искаш ли едно PvP? Ни дай ми меч и добре. Без меч. Без ползваме и двамата мечове. Добре. С ръка. Айде, бе. PvP. С мен ме убиеш и няма да снимам повече с теб. Добре, прави етап. Не, няма да килвам, не се бъде. Дах ти мечо! Не. Не ме карай, ще ти... Ето. Аз съм наградник. С панталонки. Дай им панталоните, аз ще дам каската. Аз имам каска. Имаш ли още една?
Не. А, чакай. Треп. А? На ти нещо. Ето ти. Ух. Да почваме вече. То никой няма тук. Дойде. Нахрани се. Чакай да се легенда. А, чакай. Чакай да си настроя инвентара за битка. Гога, не ме убивай. 3, 2, 1, почваме. Остава! Да, то му уби. Ти си А, срам. какво? Аз ли убих или... Не. И двамата сме убити. Какво Скелет, стана? трепи скелета, бе. Ай, влезни в арена 3, бе. Абе, В за арена какво? 3 разрешат! В арена 3! Арена 3! Много хора сме! Много народ! Видях. И след това затворим. Окей. Хора, аз Гогата Тим ще ги газвам. Къде си, бе? Аз те виждам, до теб съм. Ай! Ясно е. Гога, потегляме там, където бяхме скрили другите честове. Помниш ли посоката? Абе, тръгне на някъде. Такъй съгъвът. Напиши съгъвът. Гледай, човек, трябва да се катера. Пишете, напиши съгъвът. Какво? Съгъвът. Съгъвод. Така. Така, само че с, нали... Само че с Мен такова. ме изгони. Какво направя? Влези бързо. Мама. Бързо е! Уги, мама. Трета арена. Успях! Те повечето си излезнали от бахте почта. Не, ще Гога, сме. виж, има 3 часа от теб. Дано ги ограбиш. Аз те Не, ще бе. съм ги забавил. Ходи бе. Ей, там отдолу, там са някоите. И бегаме зад мен. Ще бегаме. Гога, имаш 3 свободни часа, няма кой да такова. Кокошката ще ни убие всичките. Пиши съгъвото така. Опа. С-г-во-д. Вода е. Съгъвото е. Само че с наклонна черта. С-г-во-д. Така ли? Т е. Какво беше? А, С-г-во-д. Така ли? Не става. Погледни. Пише ти го. Така, само че без всички. Останови. Не си писал нищо. Така, само че без точката. Окей. С-г... Ей, те ти могат на боля. Айде, бе, толкова ли си? Готово. 20 секунди. Написа го. 20 секунди. Готов ли си? Кради на Макс! И ако някой почваме 10, диамантени мечове. 5, Мъчи се да 4, излезеш. 2, 1. Но! Аз вече грабна голдсет. Голдсет, бате. О, цял голдсет си имам вече. Скъсах те. Какво е? Не ме карай, ей, нуб. Ще пребия. Къде си? Аз имам неща. Айде, къде си? Бегай на някъде. Айде, ето аз се видя с голсета, къде си. Бегам за теб. Аз държа пържела. Аз па съм с голдсет. Чай се подреда нещата. Готин ли съм? Да, такова. Пази му докато се подреда. Аз отивам да се бия. Да холя се бия. Не. Ще иде, ела да намери аз разни работи. намерим Знаеш пак какво имам? Виж. Какво?
Някакъв те гони. Няма как да избегам. Мри, бе. Някакъв си ме видя с голата армора и иска. Добе, то хак! Де се ударил най-много му направих с меча. И не умира. Хак! Ще заради тък му убих. Бамни го той, бе! Да, аз как да му избегам. Ето, че скак, аз няма как да го трепна. Как ме няма бе, той всички ще оттрепе. Той един път и ми свали цялата кръв в войското. Гого, още ли си тук? Не, изгледам, защото се трябва да затворим. Арена 1 тук му събрали 5 човека. Арена 1. 20 секунди. 20. Арена 1. Ето я. Тук съм. 3 човека сме, бе. 4. Бате. Добре, айде. Че там може беше как? Гледай да джумпеш. Джумпнал. Не мога да джумп. Умрях. Ох, някакъв ми взе. Айде ми от много често. О! Какво правя сега? Бих съм. Аз кино не шазех. Скачай долу. Чай да ограбва, бе. Аз то го отрепа. Ще го отрепа. Отрепа ли не? Убих го. Останахме само аз ти двамата. Дай някакви айтеми, аз не често аз успех да скочи, нямах айтеми. Аз взех всички начални айтеми за яд. Да, защото не мога джумпо. И научи се. Човек, не е честно. Добре, аз мисля, че взех... не съм взел всичко. Взимай всичко. Носи нещо. Колко неща. Ще донесеш ли на бате Валя нещо? Ще ви чай се напред да се оборудвам. Дай ми кораби айтеми, не така някакво меч и тъпа болни. Така. Чай да видим кое. О, ес. Така. И няма крафтинг. Стига, тук няма крафтинг, бе. Не може да няма крафтинг. Ето тук. Какво ми липсва? Не, аз съм целия армор. Не ми трябва да го... И няма ядеш нито едно парче армор. Чай. Гого, няма как да ме намериш. Аз ще бегам теб. И докато не си намеря айтеми, те убива. Ти играл ли си в Арена 1? Много пъти. Знаеш ли всички? 2-3 пъти. И първият път и аз не можах да джъмпна. И паднах долу и не беше яд. Ти знаеш всички, че ти всички ще ограбиш, аз няма как да те бил. Аз слизам долу. Така слизнах. Ще ми даваш айтеми, не ми пука. Какво е това? Видях някакъв тук. Той ще го бия. Също сме били 4 човека, лей. Не сме само аз, и 3 сме. Сега той ще го бия. Може ви го. Няма, искам да сме двама. Ако ми дадеш някакви айтеми, може да не ме трепи от тебе айтеми, човек. Здрасти. Стига, човек, не е честно, ти нямам да. Ти ще ме убиеш, защото нямам айтеми, не е честно. Да се убивам ли? Ела да намерим един. Тук имаше и един мина някакъв. Не го видях. Дай ми някакви малко айтеми, бате. Ела. На къде? Ли където съм аз. Да, типа най-смотаните айтеми можеш да ми дадеш. Да! Типа с голд меч. Добре, фуклю. Ще ми дадеш 20 секунди да избегам. Чакай. Си направи... Чакай, ела сме. Да меч? Чай. Не го би, защото иначе... Няма какво да правя. Ела. Какво? Айде бе. Как трябва?
Давай. О, дай. Трябва да имаш златна каска. Нямам. Е, само да... Ай. Не. Чакай, не съм се... Имаш 10 секунди. Ма не съм... А? Имаш броят до 15 и почвам теглона. 1, 2, Ма ти не можеш да се 3, бърнеш. 4, 5, 6. Не можеш. Не можеш. Бе, 7, 8, спасение. 9, Искаш 10. спасение, бате? 11, 12, 13, 14, 15, 16. Направих си трети голд меч. Не, Ай. чакай. Чакай, Скач. заради... Чакай, храната ми си отбегна едно сърце. Аз съм едно сърце, бате. Здрасти. Аз съм едно сърце, какво искаш? Като храната не ми стига. Чай, ще влезем в арена 2 и ще кажа колко има. В арена 2 сме 6 човека. Браво, да, аз станах тук с един друг и сега трябва да го намери да го убия. Излезе и идвай тук, бе. Знаеш колко готино, 6 човека сме. Ай, Хората, аз и Гошката сме тим, сега те ще ги стръпим всичките. хора, две. А? Добре, 7 човека вече. Ес! Аз и го... О, Трябва да... о, фото. Гога, аз съм готов за финалното пи. Ай, мен виж къде ме спана. Аз съм горе. Аз съм горе. Къде, бе? Къде си спълнал, бе? Гога! Ей, сега, Гога! чакай, бе. Къде си спълнал, бе? Къде да знам? Някъде горе. Аз ще му пиша букни. Това е тарде. Ай, за какво съм тук горе, бе? Тъмън, бе, бате, предимство на другите имаш. Имаш предимство, Гога. Не, вярно, това е така. Нали знаеш, директно там слизаш, грабиш 4 честа. Аз минавам отдолу да гепат честчета. Пиши се кагот. Аз вече това го писах. Я, СГ Волте. да. А чакай, ще видя колко минути е клипа и... Че вече май това набра 1 час. Не, 32 минути. Добре. Ара, бе! СГ Волт. Вот е. Волте. Това съм писал. Станахме 8. 9. Горе ли си, бе? Къде е горе? Ето го скачам. 9. Да, видях. Ара, почвай броенето, бе. Да стане поне 10. Гога ще ги трябва ги... 20 секунди, 20 секунди. Гога трябва да ги трепим. Аз след тази игра верно затварям. И аз. Аз спирам клипото вече, това прави 30. Това с тази игра ще ми прави някъде 45 минути клипче. 10 минути, 10 секунди. Давай, Гога, можем! Гога, ръчете на 4. мен! Гога, аз съм Терзан! Старт плей! Да, и аз. Аз скочих отгоре. Дъма! Ес! И меч! Не! Взеха ми диамантите под носа! О, чакай, отивам долу, е. Скачи долу, бата, те ги ограбиха вече. Ай, как ми взеха? На мен ми взеха 5 диаманта под носа, бате. На мен 2. И ми взеха... 5 и 2 чифта диамантени бутушки. Айде де. Аз бегам, Гуга, бегай. Чакай, че някакъв тръгна да ме бие. Бегай, бе. Че да видя да се взели всичко, бе. Всичко взе, аз вече проверих навсякъде. Аз съм с 3 пържоли. Скачай в пещерата, там имаше диаманти, помниш ли? Скачай бързо. Имаш 3 пържоли, добре. Ела в пещерата, чакам те в пещерата. И как прокачим 3 пържоли? Ти каза. Казах ли? Ще видиш на клипа. Нещо малко ми... Леле, човек, взеха ми 5 диаманта под носа, това е гадно. Мен ми взеха армор. На мен 2 чифт. Ти ще видиш клипа, какво ми отмъкнаха под носа. И 2 клетички, щехме пак да си направим. Ние откъде честа? Изчакай ме, Гога. Я за го това.
Пред феновете? Не, няма същите неща. Какво имаш? Надръж. Аз съм на гърба. Чакай. Добре, дай. Аз ще направя бутушки. Аз ще направя бутушки. Да не се качваме много нагоре. Не, аз се качвам. Аз ще пак там. Гога, там са много народ, нямаме мечове, нямаме нищо. Добре, бе, айде да търсим още. Тук помня... Ай, Видях са- нуб. Криса, имаше един с златен... Iron Set целия. Аз тръгвам на другата посока. Трепи го. Аз където той тръгвам на другата посока, на обратно. Чакай ме, Гога, идвам и аз. Мото тук няма нищо, бе. Гога, аз помня тази стълбичка ни водиш, там имаше честчета, помниш ли? Аз слизам още надолу. Там при водата ли си? Идвам и аз. В вода тук има стълбичка. Чест! Къде, бе? Тук е заровен, бате. Да, ето го. Вземи го. Кожа, трябва ли ти? Колко е? 5. Чест, тук. Не, нали то вече го бракна. Давай. 5, да я. И се качваме горе. Чакай, не. Аз помня, тук имаше едно място към крафтинг дебъл. Ела. Първо иска да проверя тази стълба за къде е. Там загоре, аз нали оттам слезнах. Ела, бе. Абе, няма нищо там. Сигурен, че няма нищо. Да. Чакай, скачам Гога, чакай ме долу. Нали пробвах. Ел по тази стълба. Да, чакай ме, идвам. За сега добре се развихме. Така. На къде е твоята тази стълба? Твоята? Някъде. Тук има чест. Гога, скачи долу. Меч, ела там. Нали видя къде скачих? Не. Скочи пак долу. Ево, че имам подарък за теб. Да, видях аз стълбичката. По един кабелстоун. Пълно кабелстоун. Да. Гога, какъв лепо, да. Намерих крафтинг дебъл, бързо, ево. Къде си, бе? Гога, ти си онеско, как се Гога, съм тук на тераската. Къде имаш стаечка с легло, помниш ли? На коя от всичките? На коя? Тук Тук горе. Да, капи се. Има крафтинг дебъл. Аз ще заключа вратата. Някой престъпник дойде да ни обеси. Ти какво нямаш? Нямам. Бутушки. И меч. Най-вече. Какъв ми е подарък? Подаръкът ти. Аз съм рудвам. Аз вече и една голд ябълка и аз вече. Гога. Направи ми такова панталонче. Аз кой съм правил бутушки? Аз ти дадох меч. Добре, айде, защото си ми приятел. Това искаш ли го, Гога? Искаш ли го? Дай си на градника, да ги сменим. Дай го, че ще убия. Добре. Чакай да се направи. Не, дам ти го. Стигаме, Гога! Като не щеш да го дадеш. Тъй става. Имам торч. Откъде е това торчо?